пешеходната обиколка на София възникна спонтанно, но най-вече като следствие от опита на експерти на общинско предприятие туристическо обслужване, следствие на участието им в многобройни международни туристически изложения, като модела за пешеходната обиколка "Опознай София" е взаимстван по идея на подобна обиколка, която се провежда безплатно в Лондон и има голям успех там. София печели с многобройните си паркови и градини, с зеленината си, с близостта на планината Витоша. Няма столица в Европа, която има толкова близо планина, като нашата Витоша. И третото предимство на София, това са многобройните минерални извори, както и историческите паметници, които говорят за нейното значение през вековете. Общинско предприятие туристическо обслужване планира да информира гостите и жителите на столицата за тази пешеходна обиколка чрез издаване на много рекламни информационни материали. Предстои поставянето на 2 билборда на булевард Тодор Александров в непосредствена близост до сборния пункт на пешеходната обиколка, както и участие на наши експерти в редица телевизионни и радиопредавания. София има така една голяма нужда от подобна обиколка, особено за младите хора, тъй като се оказва, че не всички са запознати добре с историята на нашата столица, с нейните паметници, а има толкова много неща да се видят, които ни учат на толерантност, на патриотизъм, даже на такъв един естетически вкус. Добър ден на всички присъстващи. Позволете ми да поздравя госпожа Фандъкова, кмет на София, заместник кметовете, присъстващи на нашето събитие, председателите на браншовите туристически сдружения, всички гости и най-вече първите участници в пешеходната обиколка на София. За мен е особено приятно да присъствам на това събитие, защото то е резултат на една дълга, упорита работа, съвместна с Асоциацията на екскурзоводите в България, с ОП Стара София, и всички са причастни с туристическата индустрия на София. Уважаеми гости на София, уважаеми жители на София, уважаеми колеги, наистина се вълнувам в момента, защото това е нещо, за което сме работили доста дълго време. И най-напред бих искала да изкажа благодарността си към всички наши партньори, партньорите на Столична община по отношение на туризма и на бизнеса, тъй като през последните няколко години Столична община работи по стратегия за превръщането на София в туристическа дестинация. Нашия град има толкова много ресурси, колкото няма която и да било друга столица в Европа. И със съвместните усилия на общината, бизнеса, неправителствения сектор, можем да направим това факт. Всъщност, днес събитието, което сме организирали, е началото на един проект, който се реализира именно с това партньорство. Първата безплатна туристическа обиколка, която Столична община с подкрепата на асоциациите организира. Изключително красив е нашия град, нека да го знаем. Не само туристите, а и жителите могат да се включат в тези обиколки и да видят тези възможности, да го обичаме, да го пазим и да го развиваме. Благодаря ви на всички, които днес сте тук. Участниците в обиколката да ме следват. Заповядайте.
На финала сме на първата пешеходна обиколка, която днес на 20 съвместно успяхме да реализираме и да сложим началото на нещо ново, полезно, необходимо за София. Аз искрено се надявам, че тази обиколка не е само една разходка и забележителностите на София, а тя, чрез презентацията на тези забележителности, ние ще успеем да повдигнем самочувствието на софиянци, че живеят в един уникален град и най-вече да въздействаме духовно върху жителите и гостите на София. Особено искам да благодаря на госпожа Ковачева, първия екскурзовод на обиколката. И от името на всички присъстващи на обиколката да й благодаря още един път, да я поздравя, да е жива и здрава, все така да води обиколката и да й пожелая да бъде винаги с нас. Уважаеми колеги, сега с Жени, нашата колежка, ще се опитаме да изтеглим една импровизирана томбола, за да връчим официалната награда на първия пешеходец от пешеходната обиколка на София. Номер 56. Браво! Да ви поздравим. Как се казвате ви? Аз съм Осман Микшус. Перфектно. Чужденец, който живее в родината си. Аз съм жител на Турция и селен тук. От 3 години живея в София. И обичам София. Bye.